Уважаеми колеги, имаме необходимия кворум да започнем с редовното заседание на Общински съвет Раковски. Колко съветници присъстват? Присъстват почти всички общински съветници, с изключение на госпожа Джатова и госпожа Стефка Манчева. Присъстват кмета на община Раковски господин Антонов и кметове на кметства, както и представители на медиите. Имаме необходимия кворум. Всички сте получили дневния ред, предполагам. Надявам се, сте се запознали с него. Имате ли някакви въпроси или предложения относно дневния ред? Няма. След като няма, аз бих искал да направя две допълнения към дневния ред в извънреден порядък. Като точка 21 да бъде включена докладна записка с входящ номер 482 от 27 август 2012 година от Иван Антонов, кмет на община Раковски, относно даване под наем на терен от 15 квадратни метра по член 56 от ЗУТ за поставяне на ВПС по схема, одобрена с решение номер 3, взето с протокол номер 16 на експертен съвет по устройство на територията, находящ се в уличното тротуарно пространство между осови точки 367 и 170 на улица Река Сребра в квартал 62 по плана на град Раковски. Това да бъде включено като точка 21 и като точка 22 да бъде включена докладна записка с входящ номер 427 от 16 юли 2012 година от Иван Антонов относно отдаване под наем на терен от 10 квадратни метра по член 56 от ЗУТ за поставяне на ВПС, находящ се в уличното тротуарно пространство между осови точки 210 и 211 в квартал 68 по плана на село Белозем. Това са моите предложения за допълнение на дневния ред. Някакви въпроси? Няма. След като няма, предлагам да преминем към гласуване на дневния ред с така направените допълнения. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Значи, с 19 гласа за, 0 против и 0 въздържал се, дневният ред се приема. Започваме с първа точка от дневния ред. Писмо с входящ номер 465 от 17 август 2012 година от областен управител на област Пловдив относно преразглеждане на решение номер 159, взето с протокол номер 12 от 27 юли 2012 година. Какво е становището на Комисия управление на общинската собственост, господин Ячев? Уважаеми колеги, господин председател, комисията разгледа писмото на областният управител и предлага на Общински съвет Раковски да оставим или по-скоро да потвърдим взетото от нас решение. Съответно, ако решат от областна управа, да влезем в съда. Въпроси или предложения относно предложението на комисията, което предлага да бъде прието повторно решение номер 159? Няма. След като няма, преминаваме към гласуване, а именно решение 159 да бъде прието повторно. Аз съм за. Борис Стойков, Мария Александрова, Мария Гиева, Йосиф Ячев, Георги Пачов, Бождар Замярски, Виктор Озунов, Петър Романов, Младен Кьолов, Нина Недева, Стефка Манчева отсъства, Петър Антонов, Йовко Патазов, Венета Лачева, Лалка Николова, Йордан Неделчев, Атанас Димитров, Мария Джатова, все още не е дошла, Тошо Бомбин и Тинка Загорчева с 19 гласа за, 0 против и 0 въздържал се. Предложението се приема. Следваща точка от дневния ред
е докладна записка с входящ номер 455 от 16 август 2012 година от Иван Антонов относно искане до Общинска администрация Раковски с входящ номер 94В от 11 юли 2012 година на Веселин Здравков Леков във връзка с процедиране на ПУП ПРЗ за промяна предназначението на поземлен имот 30560 в местността Казаните по КВС на квартал Секирово, град Раковски и изменение на ПУП ПРЗ за УП 508-509 търговска дейност, склад и магазин за строителни материали. Какво е становището на комисия ТСО, господин Озунов? Господин председател, на заседание комисия ТСО предлага на Общински съвет на основание член 21 алинея 2 точка 11 от ЗМС чрез 129 алинея 1 от ПУП да одобри ПУП ПРЗ за промяна на предназначението на полски имот 0560 на местността Казаните по КВС на квартал Секирово, град Раковски и за изменение на ПУП ПРЗ за УП 508-509 търговска дейност, склад и магазин за строителни материали. Като се създаде до УПИ, след това трябва да са 509 и 560. Благодаря. Въпроси по тази точка? Няма, всичко е ясно. В такъв случай преминаваме към гласуване. Предложението на комисията и предложението на Общинска администрация. Аз съм за. Борис Стойков. Мария Александрова. Мария Геева. Йосиф Ячев. Георги Пачов. Бождар Замяцки. Виктор Озунов. Петър Романов. Младен Кьолов. Нина Недева. Петър Антонов. Йовко Патазов. Венета Лачева. Лалка Николова. Йордан Неделчев. Атанас Димитров. Тошо Бомбин и Тинка Загорчева с 19 гласа за, 0 против и 0 въздържал се. И това предложение се приема. Следваща точка от дневния ред е точка 3. Докладна записка с входящ номер 456 от 16 август 2012 година относно искане на АПИ Мел Органик ООД относно процедиране на ПУП ПРЗ за промяна предназначението на поземлен имот 024035 и поземлен имот 024033 в местността Билюците по КВС на квартал Секирово, град Раковски и изменение на ПУП ПРЗ за УПИ 024032 за селско-стопанска дейност, предприятие за изкупуване, съхранение, лабораторен анализ, термична преработка и разфасовка на селско-стопанска продукция, биологичен и органичен пчелен мед и УПИ 024023 за селско-стопанска дейност и всички останали неща, които изборих до тук. Отново становището на комисия ТСО, господин Озунов. Комисията единодушно предлага на Общински съвет да се вземе следното проектно решение на основание член 21 алинея 1 точка 11 от ЗМС и член 129 алинея 1 от ПУП да одобри ПУП ПРЗ за промяна на предназначението на имоти 024035 и 024033 от местността Билюците. Защо не го допълно? Мисля, че е излишно. Въпроси? Няма. След като няма, преминаваме към гласуване. Аз съм за. Борис Стойков. Мария Александрова. Мария Гиева. Йосиф Ячев. Георги Пачов. Бождар Замяцки. Виктор Озунов. Петър Романов. Младен Кьолов. Нина Недева. Петър Антонов. Йовко Патазов. Венета Лачева. Лалка Николова. Йордан Неделчев. Атанас Димитров. Тошо Бомбин и Тинка Загорчева с 19 гласа за, 0 против и 0 въздържал се. Това предложение се приема. Следващата точка от дневния ред е точка 4. Докладна записка с входящ номер 457 от 16 август 2012 година относно искане до Общинска администрация Раковски на Ангел Гаров, управител на ЕТ Angelsoft, относно съгласуване на комплексен проект по инвестиционна инициатива
за обект подземна оптична кабелна мрежа на ЕТА Angelsофт Ангел Геров от границата на община Раковски, община Марица, извинявайте, между село Стряма и град Раковски, квартал Парчевич, квартал Секело и квартал Генерал Николаево, област Пловдивска. Отново комисията ТСО, господин Озунов, вашето становище? Становището на комисията, тук 5 гласували 5 гласа за, с предложение към общински съвет да се вземе следното проекто решение на основание член 21 алинея 1 точка 11 от учебния семинар и член 129 алинея 1 от ЗУП да се одобри комплексен проект за инвестиционна инициатива. Да. Добре. Благодаря. Въпроси? Разяснение. Фирмата ЕТА Angelsофт искат да прокарат оптичен кабел от община Марица до община Раковски. Да, от Пловдив тръгва всъщност. Минава през землището на Стряма, Раковски и Парчевич, както и в квартал Парчевич. Преминаването ще бъде по тротуара, само че не този, който е разкопан, а юго-источния тротуар. Юго-источния по-скоро. По-скоро е на Парчевич, да. Секюрово, честно казвам, не съм гледал пупа, той би трябвало да бъде в онази папка, не знам докъде преминават и как ще стане точно захранването, но е съгласувано с общинска администрация. Последната точка също не мога да ви кажа. Единственото, което съм гледал е Парчевич, защото там е най-проблемната част, има много комуникации и в момента, както е предвидено, няма да се пречи с това, което е направено в момента като комуникация, тъй като там има още една оптика, един военен кабел и още нещо има, но те са по другия тротуар. Те са по северния тротуар. Това е задължително. Знаете, че има наредба, внася се такса в втория размер, остава се депозит. Ако не бъде възстановено качествено, има си гаранционна сума от 10% от стойността на възстановяването, така че ако в последствие възникнат някакви проблеми, тези 10% би следвало да покрият разходите по корекцията. Така е по наредба, така се работи от няколко години вече в общината. Други въпроси? Няма. След като няма, преминаваме към гласуване. Аз съм за. Борис Стойков. Мария Александрова. Мария Геева. Йосиф Ячев. Георги Пачов. Бождар Замярски. Виктор Озунов. Петър Романов. Младен Килов. Нина Недева. Петър Антонов. Йовко Патазов. Венета Лачева. Лалка Николова. Йордан Неделчев. Атанас Димитров. Тошо Бомбин и Тинка Загорчева. С 19 за, 0 против и 0 въздържал се. Тази точка се приема. Става някаква микрофония според мен, не чувам както трябва нещо. Следващата точка от дневния ред е точка 5, а именно докладна записка с входящ номер 461 от 17 август 2012 година от Иван Антонов относно отчет за изпълнение на бюджета на общината, отчет за финансиране на капиталовите разходи и текущи ремонти към 30 юни 2012 година. Какво е становището на Комисия бюджет и финанси, господин Стойков? Благодаря, господин председател. Комисията по бюджет и финанси разгледа предложението, докладната записка от господин Иван Антонов и при присъствали 6 човека имаме 3 за, 2 против и 1 въздържал се и с тези гласове докладната записка не се приема. Тоест не давате съгласие да приемем отчета за изпълнение на бюджета. Добре. Някакви въпроси по отношение на отчета за 6-месечието? Предложения? Господин Патазов.